Херчички, хек две, лява дясна, ойе! Здравейте, аз съм Ева Промакова и днес ще ви разкажа за 10 неща, които не знаете за мен. А ти знаеш, че аз нямам шеф и нямам господар. Знаеш, че не можеш да ми слагаш катинар, не ми налагай правила, защото вече почна да ми писва. Не ям абсолютно никакви плодове. От всеки плод направо ми призлява. Единствено си позволявам сок от грейпфрут или от портокал. Много е странно, защото от 2 годишна възраст съм яла всякакви плодове, постоянно съм се тъпкала. Изведнъж просто съм спряла и от тогава не мога изобщо да ги погледна. Перфектният подарък за мен са шарни чорапи. Както виждате, днеска са в липса, така че който иска да ми подари нещо, шарни чорапи. Любимата ми държава е ЮАР. Била съм там страшно много пъти и това е място, което просто ми придава такава уникална атмосфера и голямата ми мечта е да се върна отново там. Имам зверска клаурофобия, не знам дали знаете какво е това. Това е страх от клоуни и това май се появи за първи път, когато гледах филмът То, първата версия. И от тогава просто клоуни не искам да поглеждам, просто далеч от мен. Като бях на 6 години, бях част от една от най-известните детски вокални групи и заедно направихме нещо като кавър версия на всички известната Херчички. И към 10 години по-късно се оказа, че това достигна към 20 милиона гледания в YouTube и до ден днешен това си остава нещо, от което най-много се гордея. Херчички, хек две, лява дясна, ойе! Една година бях пълна вегетарианка, не докосвах месо и започна, просто един ден се събудих и казах, че не искам повече да ям месо, защото преди това бях изгледала едни клипчета как работи цялата тази индустрия и ми стана много неприятно. Но една година по-късно просто бях на едно място с приятели и единственото нещо, което имаше, бяха любимите ми бургери и аз просто не устоях, хапнах ги и от тогава се завърнах към хищниците. Със сигурност не знаете, че на 10 години станах леля на най-голямото дигане на света. Като малка бях обсебена от едни ягодови кисли мляка и просто отказвах да заспя без тях. Помня, веднъж бяхме на приспиване, една приятелка беше у нас и аз понеже зарубих всичките си приятели за тях и просто една вечер се събуждаме и почваме да крещим на мама: млекце, млекце! И в сигурно към 2 часа вечерта тя ни носи млекца и спихме си и тогава си заспахме кротко. Преди няколко години бях запалена геймърка, играх Майнкрафт от сутрин до вечер, всяко свободно време, беше много зле положението. И даже си направих YouTube канал, в който играх Майнкрафт, който обаче за мое щастие никога няма да видите, защото скрих видеята, така че дори да се опитвите. В училище по народни танци бях научила поне 20 хора, но вече малко съм ги позабравила. Това бяха 10 неща, които не знаехте за мен. Ева Пърмакова и вече ги знаете. Чао!